Поздрав от тате Краси и мама Мони от Буковец, които се намират в Англия, за техните 3 деца. Също така за тяхната внучка, за кралица Красимира. Толкова години чаках моите деца, Марио, Цветомир, и зараз ги кръстих. Моя живот за теб. Дълго аз на Бог се молех, за децата си аз се молех. Господ е голям за всички и ще ми ги пази. Зара на татко единствена си, Марио на мама царя. Светомире, ти градиш любовта между всички. За тебе злато и пари и всичките звезди. За малката Красимира Господ много здраве да й дава, да е жива и здрава. Вечер лягам с мисълта за теб, моя малка Красимира. Баба много те обича, ти си всичко за мен. Всяка вечер на Бог се моля за тебе, Красимира, да те има в живота и в сърцето си. Светомире, на татко принца, Зара шампионката, на Краси шампиона, Марио тати обичате. Толкова години, Красимира, ние чакахме те. Сутрин ставам и ви поглеждам, сърцето палите ми. Много ви обичам, за вас дишам, мои дечица. Тате Краси, мама Мони, много ви обичат. Дядо Краси, баба Мони, Красимира, много те обичат. Красимир, шампиона на татко и мама, на дядо и баба, ти си най-голям. Красимира на дядо, Краси най-голямата любов си ти. Зара на мама, в сърцето си ти. Марио, ти си принца на Краси. Най-голям си на Краси, шампион. Красимира,
ти дойде ли? За мене ти роди се, за татко